10 минути. Изтякоха, не разбрах кога. Нищо не става. То направих точно това, което трябва, сигурно нищо. Аби нещо съм пропуснал, то би трябвало да стане. Така няма значение, но сега ще ви покажа дивани, как се прави. Ето така. Взимате червена вълна и слабове дървени. Ето така, навсякъде. Кога свършиха ти, кога минаха ти 10 минути, не знам. Ами това е втора част. Ето така, тук 3. Така. Ето така. И тук измахам тези. И тук слагаме камени слабове. Ето така. По две. Но, две, едно, две, едно, две. Ето и... Ага, още по един път. 3. Останати ето така. Ето. Мале, колко удобен стана. Така, да... друг диван, по друг начин и по-различно изглежда. Така, да ги махна тези, сега набързо. Тази врата не спря да се отваря. Така, взимати кварцови слабови. Ето ви. Кварц слаб. И слагате две. Ето така. И тук с червена вълна. Ето така. Това е и по-лесно. Ето го. И готово. Това е втория диван. А пък и... Нали... Да сега... Мога да ви покажа. Диван се съдал. Ето тук е така. Аз имам такъв диван, дето е така. Сега ще ви покажа. Така, на първа стъпка. Червена вълна. И ще сложа тук, защото там има редстоун. Тук 4. 1, 2, 3, 4. Тук по същия начин. Така, и тук слагаме пак кварцови слабови. Ето тук навсякъде. И за накрая, тук е така само, ето. Не да махна и така. Ето и така става. И тук, нали, има тъгъл. Не знам, ако искате го направите. Ето така. Ето така да ви. Защото, нали, във ъгъла има такова да се прибират разни работи. Ако искате така, можете да го направите. Ако искате само и така. И друго, какво друго? Ето, лава лампа мога да ви направя. Само да ви махна тези. Само че... Не знам тя как се правише. Ага. Добре. Така. Сетих се как се прави. За това ви трябва кофа с лава. И решетки железни. Ето, вижте така както е стената. Опа, но само че ще трябва
D'accord, ça c'est nos pots du bureau. D'accord. D'accord. Et de tout choc. Такая это штука среда-то. Такая тут и среда-то. И это такая. Слагайте. Налей, слагайте решетки-те. Маниш. Ага, да, такая. Слагайте решетки-те. И тук пълните с лава. Ето. И така, това и така става лава лампа. Това е лава лампа. И така. А, да, за книги ще трябва букшилф. И няколко трапдура. Трапдур. Така. Ето. Тук 6. Опа. И тук слагате трапдур. Ето. А, и тук отстрани. И ти готово. Тук и така отваряте. Това беше всичко от мен. Нямам повече идеи. Направихме много работи. И така, чао от мен.